Да, то не се това. Айде, тръпти насам! Плъзни, преса! Мариане, преса! Твоя човек, Мариане, твоя! Ей, това момче Печо брутално блокира. 112 номер. Брутални блокади прави. Беше на... Да, играме момента, е! Петю, бе. Да, видях. Петю, Не се видяхме ме каза, каза. че. Сори. Платон! Не се видяхме Дуемо, добро с него. Платон, дуемо! Виж как в дясно няма никой. Платон сега ако си изпълни за малко. Платон! Той ще го изпълни. Ама той другия го видяхме с нас. Платоне! Това, че първи не представи. Сладка! То с него поставя. Не ми съм. Чука, аз видях. Въртен се. Представи е Борислав. Киро, Неждет! Всеки срещу човека! На линията на съдята, Неждет! Киро! Назад! Айде в дясно, Киро! Твой човек в дясно! Дясно! Играй! Аре, плачи! Добре, играй! Играй! Поправи! Биго! Взимайте го, бе! А, така, забавя се. Само беше. Буцак, фут. Той Петю мога да ги миним, защото е по-бзават. Знаеш кога се мъча? Неждет! Няма правиш такава преса! Емо! Блокирай го, бе! Айде! Брои си хората и плъзгайте. Напълнете вода. Тук си там макидовете. Мишо, вземи тубата! Нищо не е свършил, айде. Уча вкараме, защо уча толкова далеч? Няма вкара, Не е вкара, що уча толкова далеч? Що уча? Друг без да пада. Мариане, искам да се гониш повече. Това е. Аре, нареждай го! Ей! Ние сме защита, бе! Какво стана? Да, тази топка, Любо! Просто. Това не е ли четворка? Това не е ли четворка? Това е ваше. Става в малко сега. Чисто много, не искате играйте, чисто много. Ай, преса, бе! Какво ги чакате, бе? Преса, бе! Обратно, бе. Смарян, Дани, смарян! Браво, Мариане! За тази нощ, правда, не се помогат. Ай, с него, Дани, с него! Дани, аре, бе! Дани, назади, бе! Дани! Аре, бе! Какво правиш отпреди? Назад! Назад линия, всеки си брои човека. Хватка има, бе! Ей, хора! Гледайте съдята какво показва! Хиро! Гледай се човека! Хиро! Да не влезе от дясно! Платоне, вземе ли топката в него? Играй! Браво, бе! Пас! Няма кой да го запомни. Ай, пас! Що не казвам на милион?
Неждет! Къде сте бутонките, бе? Той се играе. Дайте удар. Бани! Георги, Буца! и слушай, не прави така пред човека. Това е твой човек, крилото. Спрете да го фърляте, бе. Ще помним ли още? Това е за една капка, дай другите напомни. Момчета, просто се следете хората. На 18 съм, бе. Ти си на 18? Да. Брат, никой тук годините му не правят лойка. Що, че на колко годишни съм? Ми аз съм на 16. А аз колко намислиш? Ти си 16. Да, някои изгледат много стари, други много млади. Най-лъчето гледа го той. Да, бе, аз то нямам никакви речи на толкова много. На толкова малко. Достай го. Как е, видя, да, аз не знам. Аре, Мариане! Си ме го. Си можеш ли го? Отгоре 1 метър, гледаме страничния съдия. Да. Гледаме страничния. Янтра, ляво. Янтра, ляво. Една крачка наляво. Какво? Айде, бе! Айде, бе, наредете се, бе! Дръж го, Емо! Браво! Опа! Съпружите за май. Ти що не влезеш? Защото съм 18. Ай, съберете го! Чак няма да разпечаля го! Той дай го гушно! Ти ми така правят! Много се добро! Идвайте тук, айде, елате. Вземете водата.